Първо заседание на областния съвет за енергийна ефективност се проведе вчера в областна администрация Добрич. На него бяха обсъдени основни въпроси, залегнали в националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. На срещата стана ясно, че на територията на областта броят им, отговарящ на изискванията за кандидатстване по програмата, е 274. От тях 229 са в Добрич, 21 в Балчик, 16 в Каварна, 7 в Тервел и една сграда в Генерал Тошево. В общините Добричка, Шабла и Крушари няма отговарящи на изискванията помещения. Представителите на общините в периода 16-20 февруари ще провеждат разяснителни срещи по места. В кампанията в Добрич ще се включи и заместник-министърът на регионалното развитие Николай Нанков.